Повечето от вас ще си кажат, че човекът на тази снимка няма как да вдигне кой знае каква тежест, нали? Само че грешите. Шричин Мой постига изумителни резултати, на които могат да завиждат всички мъже, занимаващи се с бодибилдинг. Някои от неговите рекорди са група от хора, тежаща 900 кг, африкански слон 3 тона и половина и най-феноменалната тежест е самолет Боинг, тежащ 14 000 кг, малко над 14 тона. Самолетът, тежащ 14 тона, е повдигнат с помощта на подобна конструкция, тежестта от която пада изцяло върху пръстите на Шричин Мой. Тайната за тези невероятни постижения се крие в силата на медитацията и концентрацията, разказва приживе индийския философ и спортист. Освен предмети и животни, Шричин Мой е повдигнал с рамената си и световно известни личности. Една от най-интересните съоръжения е тази платформа, на която е повдигал известни личности, като по този начин е изказал своето уважение. И някои от имената, които е повдигал, са президентът Нелсън Мандела, Стинг, музиканта Стинг, Штефи Граф, Били Джин Кинг, Мохамед Али, боксьор. Експозицията ще може да бъде разгледана до 2 декември, като входа за всички посетители ще е безплатен.